Слушайте Агрофорум тази седмица. Ако сте собственици на гори и искате да подобрите икономическата им стойност, мярка 122 от Програмата за развитие на селските райони ви дава възможност да инвестирате в тях. Приемът по нея продължава до края на годината. Собствениците на гори може и да не знаят, но са длъжни да изпълняват всички предвиждания на лесоустройствения проект, който касае горите им. Тоест, дейностите, заложени в лесоустройствения проект, за тях са задължителни. А в един лесоустройствен проект има съответно предвидени отгледни сечи. Така че това е един начин да си помогнат да се изпълнят задълженията и към гората, и към обществото. Защото изпълняйки си задълженията, все пак ние не гледаме на гората само от към икономическата и страна, тя има и редица други полезни функции. Целта на селекционните компании е да предлагат все по-усъвършенствана генетика при житните култури, а на фермерите да изберат най-доброто за своите полета. Именно за това всяка година те посещават полски дни, за да видят кои от новите сортове са най-подходящи за техния район. Няколко седмици преди да започне жътвата на есенните култури, и наш екип разгледа опитно поле край Раднево. Аз такива резултати, като гледам така, мисля, че за първи път ще получа. Сега за напред вече ще правя, може би, от тези. Ще си избера 2-3 сорта сигурно и ще почне да работя с тях. Това доказва, че е по-добро и икономически трябва да залагам на него. След прибирането на реколтата от есенните култури е време да се помисли за новата сеитбена кампания. Един от важните моменти, който не бива да пропускате, е обеззаразяването на семената преди сеитба. За да стане то качествено, бързо и безпроблемно, трябва да се използват надеждни машини. Работил съм с тази машина. Няма никакъв проблем за обслужване. Обслужването е изключително улеснено. Не се изискват някакви специални условия при работата. И тя дава чистота около 98% чистота и е най-практичната за обслужване, тъй като е транспортна и може да достигне до всеки един клиент. Нови моменти в нормативната уредба по прилагането на мерки 213 и 214 от Програмата за развитие на селските райони бяха обсъдени по време на годишна среща на Българска асоциация биопродукти в Долни Дъбник. Процес на изработка за следващата година е промяната на наредба 105, която предвижда предварително чертане през есента, доказване на правно основание за всичко, което се очертава, както и сериозните проблеми с допустимия слой, които тази година тормозиха страшно много земеделски производители, включително и нас, да бъдат сложени вече в някаква рамка, да е ясно как става влизането, излизането от допустим слой, какво може да направи човек, когато знае, че си работи земята, а вижда, че тя е извън допустимия слой при момента на очертаването. И се сложи ред това да не може да се променя в последствие с стара дата. Жътвата на есенните култури към момента е основна задача на земеделските стопани. Ако по време на вегетацията те са опазили надежно растенията от плевели, болести и неприятели, сега се радват на високи добиви. Ще ви върнем няколко седмици преди да стартира прибирането на пшеницата и рапицата, за да видим приложението на иновативни растителнозащитни технологии, които дават увереност на фермерите, че и тази година ще спечелят от зърнопроизводство.